Да, куричка, какво се обажда и сега ще опитумя надолу. User joined your channel. Коста. Шефа на мафията в момента на всичките бахти ги е. Мухни, че ще намеря и букук. Ай, ме намериш. Когато ме намериш, мухльо? Ще фатам някой. Фриски, тихо, фриски. И аз ще намеря, кой ще стари като намеря? Аз ще стане? Куче, мукти бе. С точилката. Каква точилка, ще да ти бие на тесто глата си умреш. Мухльо такъв, сега ще дойде ще ти направя зъбите. Какво ще дойдеш бе? Тихо бе, кръвлията. Маха му на това, да говори. А така, говорете, че Абе, само аз си Гошо. Само аз си Гошо, бе. Махай го то, така. Ей, Гошо ще ти чупя тиката, куче гадно. Аре, хранима, бе, искам да ме храниш, бе. Владо Кузов, нета ли ги четеш тези шегички? Много си забавен, мучишката изнасилян си топка. Май ти свършиха лавчетата и нещо се затрудни, а? Какво са затрудни? Кой ми ги четеш нета, бе? Бухал такъв. Ти сигурно си... един голям травицит, нищо повече. Ти сигурно си от могилия да говориш 10 часа, брат. 10 часа, какво си фъкнеш под носа? Ма ти срещаш бе гадино, знаеш че къде ще прибият бакът, какво ще пригазиш до човека на света, ще пригазиш трактора и после ще зарина да повтаряй едно и също по 10 Ма ти го повтаряш, абе, куче ще да прибият ти сото муха. Тъп си, като повтаряш като бавните едно и също 10 пъти се мисли за забавен, бахти пингвина Рошев. Бахти Рошев е пингвин, повтаряме едно и също изречение, се мисли за нещо повече. Нали за разбраш ли си повече една проста дебила проститутка, бе? Една проста дебила проститутка, дето е път всеки ден на гарата. На гарата са да си вземе заплатата, момичето. Да, дебил си, един мазен дебил, дет се хлъзга по стола, като ми играе CS. Тото дебелите бучета и могат да го издържат. И трябва да ти взимаме стол поръчка, който трябва да издържа над 1200 кг, защото твоя задник не приема по-малко. Куче, ще да те пригаска, мамо, кое е да те прибия. А така, повтаряме също, мама ти Като хвана с точуката, ще размажа. Да, ще те хванат, да те хванат калачите, да ма. Пуста 190 питбула след теб да те огонят. А така, повтаря от нета, чети, браво, разбравяме, че мое да четеш. От кой сайт, Мой да ми кажеш от кой сайт. Ще бия дъгото, докато ни умреш, бе, куче. Ще бия майка ти, докато пикае в туалетната. Не се филми, бе, пати, бе, да не за коля, докато спи, бе, Да, ще ти измия газа и тогава ще те иба, разбрали, бе, чарвар. Мокни да ни ръса на майка ти, докато коля, бе, куче, ще за коля. Маршоходец. Какъв маршоходец? Майка ти ще прави дроп сама, бе, куче. Абе, тихо беше да те прибие, бе, куче. Аре, искам да ме храниш, бе, аре, храни ме, бе, искам да ме храниш, бе. Родил са пидяраси, пидяраси, умреш. Храни ме, бе, искам да ме храниш. Да, майка ти кретен. Айде, храни ме, бе, куче, ще да те прибие. Аре, да храни, искаш да те храни ли? Може да си го осигурява веднага. Аре, бе, давай, бе. Аре, отваря устата, отваря по-бързо устата, моето чадо, да те нахраня. Ти знаеш, че... Отваря устата да те нахраня, мама ти. Мокни, бе. Да те нахраня, Отваряй устата, мама ти това. Леко да я си задаваш. Слушай сега. Аре, бързо, ей, Гоша, знаеш какво? Гоша, слушай сега. Гоша, ей, калачата покия да прибия. Отваря устата, сопля го, мама ти долу. Слушай, бе, давай, клякай, бързо. Мокни, бе, слушай, бе. Давай, бързо, бе, отвори устата, бе, изтича, бе, брат. Слушай, бе, Отвори устата, бе. майка ти, знаеш как прави, когато им как възпила проститутка? Майка ти е тъпа, грозна проститутка, разбрах, но гари сега отвори устичката. Отвори устичката по-бързо, давай, Бъде, питай, в другата стая, питай, какво се случи. Ще ти се излея, да знаеш. Мокни, не смачкам ще се изплюя, да, ще се изплюя да влезе по-мазно. Отваря устичката, бубулечка и ще те убие от бубия мука, бе. Отворя. Ама и виж колко гадна, само едно и също повтарям, бе, ти скъса паганите, бе, те пробут. Бе, муква, бе, стига си скрица, бе, куче. Абе, стига грухтя, бе, мукни, бе, се гадна. Ей, праси, какво? Абе, какъв гъс, бе, си не знаеш. Каква птичка, бе, я мукни, бе, да те прибие, бе, отвори устичката, запуши газа, мирише на спярна, момче, отвори устичката, и кликни, пиано, кликни, изтичай, нали искаш да те нахраня. Изтича млякото, бейби, изтича млякото, бейби, кликни.
Изтича, пено, не се обясняй, Пенке, изтича, пено, няма да има вечеря, Пено, няма да има вечеря, чакай по-бързо, Пенке, бързо, край, свърши, братче, трябваше да си клекнал. Аре, давай, храни, давай. Ми няма, то свърши, то... Ми свърши ли? Сега аз почва куче тъпо. Куче. Ще му сипя, бе, ще му... Какво ще сипиш, бе? Захар ли ще ми сипиш, бе? Я ме сипи, бе, сега гърна. Дай купичка на Пенке, дай купичка. Да, така, ела ми сипи захар, сега гадна. Ще ми чистиш обувките, бе. Сега ти давам кърпичка и почва да... Сега ти давам кърпичка и почва да чистиш кенефа, бе, куче, ще говорите много. Давай, си А, така нещо друго, освен куче, бе, ти ми ставаш с куче. Куче, другия, Къци Лапцало се показа, дами и господа. Къци Лапцало! Давай, Къци, давай, развихри се, Къци, давай, покажи ми някой нова шега. Тихо, китаец. Давай, китаец, ти си китаец, разбрахме, че си китаец. Ай сега, нали си гларян? Отвори устата, бейби. Отвори устата. Отвори да ти го налия, скъпи. Скъпи, надърив са, топа е. Тъкмо в сауната стоят току-що, бейби. Ще ти го тропна, да. Отвори устата, бейби. Просто трябва да отвориш устата. Насистено искаш да ти отворя устата. Дай скапелчето и така, ще отворя устата. Отвори устата да ни го вкарам в ушите. Отвори устата да ни го вкарам в ушите, бейби. Отвори устите. Абе, нали си гларян, Ма не искам да повтаряш нещо. Искаш ли? Да, сипи ми захар в паничката. Аре, сипи. Давай, чиста пригаза, бе, куче, давай, бързо. Аре, бе, храни ме чисто убивам. Искаш да те нахраня ли? Дай купичката, така, сипи ми захар. Така, сипи ми захар, сега не Давай, сега ти плащам 200 килки за бърда. Дръж, клекнал, стой да не изтече. Давай, клекнал, стой да не се изправя. Не се изправя, ще излезе. Давай, пено, прилива, закръж го с устата, пено. Давай, гълтай, бавно гълтай, бе. Бавно, давай, гълтай. Не мога да го чуя какво лапи. Отвори устата, давай, Той не Пенке. муква, той не настава. Дръж, в кубичката искаш ли още? Готов си, готов. Чакай сега да си сипя в циганчето. Готов си, нахранен си. За утре пак ще има, ама днеска си нахранен. Стига толкова момчета, той е нахранен, той се нахрани вече. Стига му толкова на това чало, вече се нахрани окончателно. Ма ти какво да взеде? Бено 1-4, бе. Къде избяга, бе, куче, ела да ти чупе тъпата майка, бе, куче, къде е този, бе? Къде отиди то? Леле, много са, брат, леле! Ама чакай да пратя рекорда да видиш, на ме ми се шкалапо, бе.